Здравейте! Сега ще ви покажа инфокус карти. Така. Това е едното с тези карти. Цепиме веднъж. Би ли казал някъде стоп? Стоп. Запомни си картата. Да. И така. Сега ще покажа няколко карти от тестето, за да видите, че то е нормално. И взимам неговата карта и я поставям някъде в тестето. Цепа няколко пъти. Слагам няколко карти така. И пускам няколко така. Сега ще поставя точно 9 карти. И ще ги размешаме произволно. И така, не знам за вас, но аз имам щастливо число. И то е 4, да видим. 1, 2, 3, 4. Това е точно неговата карта. 1, 2, 3, 4. Няма се ви е харесал фокусът, но има още нещо. Най-интересното е, че в тестето са се обърнали други 3 седмици. А още по-интересното е, че тук има 4 попа. И 4 аса. Надявам се ви е харесал фокус. Чао!